Аз каква ученичка бях на времето? Ти си крайно невъзпитан елемент с хиляди претенции. Човек, който навън няма кой да си хвърля плюнката върху него, благодарение на лошия му характер. Си сам. Ало, Снеже, чуваш ли ме? Да, а ти дали ме чуваш? Какво правиш, ме жена? Еша ми е чини тука, че Борислав пак е нацапотил здравата. О, и аз те, че моя Георги знаеш го. Ми ти в какво шумиеш, бе? Как с какво? С Фейри Макс Пауър и с вода от чешмата. Какво съвпадение. Ами давай тогава да видим коя ще ги измие по-бързо. Ами добре, която ги измие последна, ще черпи в сладкарницата. Оставям те на високо говорител, да знаеш. Ще съм по-бърза, да знаеш. Готова съм, Ванче. Ау, Снежо, каква си пъргава. Айди от мен да мини, пак ще ядеш на аванта. Един съвет към всички и пешеходци и шофьори. Първо започвам с пешеходците. Бъдете винаги внимателни. Бъдете на щрек, бъдете на 4 очи, когато пресичате, независимо дали на пешеходна пътека или не, дали на светофар. Винаги се оглеждайте, винаги имайте усет какво се случва около вас. Извадете си слушалките от ушите, спрете да си гледате в телефоните, пресичайте правилно, защото не се знае какъв човек стои зад волана на някой автомобил. Ако някой се нуждае от помощ да пресече, помогнете му. А сега и за шофьорите, това същото се отнася и за вас. Спрете да си мислите, че бързите скорости и бързите коли са мерило за мъжественост и за готиност. В никакъв случай това не е така. Това е толкова демоде и не живеем вече в старите времена, в които ако някой има спортна кола и кара с 200, с 300 е най-готини, в никакъв случай. Един нормален, интелигентен и здравомислещ човек не го вълнува каква кола караш. Напротив, вълнува го дали караш безопасно, дали следваш знаците, дали караш в нормите. Това го вълнува един нормален, здравомислещ, интелигентен човек. Спрете да си мислите, че това, че карате с 200, с 300, ви прави по-големи мъже или супер готини. В никакъв случай не е така. Също така и за тези известни личности, които си позволяват да карат в нетрезво състояние, под влиянието на някакви субстанции, вие сте един от проблемът в нашата държавица. Спрете да си мислите, че вие сте над законите и винаги ще минете 2-3 метра. И няма да бъдете осъждани за действията си. В никакъв случай. Вие също трябва да бъдете внимателни и да давате един пример на хората в България. Защото ако вие не го правите, те също няма да го правят. Така че малко се вземете в ръце и започнете да мислите правилно с тези глави, които имате на раменете си. Това, че сте известни личности, не ви прави повече от другите. Напротив, вие сте абсолютно като всички останали, просто с повече пари. Така че освестете се. Всички шофьори, всички пешеходци, бъдете внимателни, защото според мен в България имаме толкова много проблеми, но най-големият ни проблем е войната на пътищата. Така че бъдете по-разумни и карайте внимателно. Защо заминах да живея и работя в Англия? Това е един от най-често задаваните ми въпроси тук в социалните мрежи, затова днес реших малко да се отпусна и да поговоря за личният ми живот и да ви разкажа в едно кратко видео за това как се случиха нещата. Годината е 2018, тогава тъкмо завърших университет и тъй като аз съм от семейство, което не бе чак толкова заможно, финансово не бяхме чак толкова стабилно семейство. Всичките спестявания, които имах, отидоха за това да изкарам моето висше образование като помощник фармацевт и за жалост трябваше да изтегля и студентски кредит. След като завърших университета, просто разбрах, че това не е моето, не ми хареса, но не исках да го прекъсвам, а исках да го изкарам до край. Разбрах, че не е моето и просто исках някакси да стъпя бързо на земята финансово. Имам предвид да се оправя финансово,
Затова аз и част от моите роднини решихме да заминем за чужбина. Те да се оправят, нали, финансово, аз да се оправя финансово, да си стъпиме здраво на краката. Варианта беше да заминем за Англия, тъй като знам английски, имахме така оферта. И естествено, първата работа, която работихме, беше на полето. Да, някой ще каже, брал си ягоди ли? Всъщност да, брах ягоди. Никога не съм го крил и няма да го крия. Няма срамна работа. Аз съм човек от село и имал съм доста подигравателни коментари под видеята ми, в които са казвали: "Йо, ти си берач на ягоди, заминал си в Англия да береш ягоди" и така нататък. Искам да ви кажа, че няма нищо срамно в това. Няма нужда да се подигравате с хората. Хората поне си изкарват хляба с честен труд и пот. Да, реших да бера в началото карфиол, след това ягоди. След това се прибрахме в България отново за малко и реших с приятели този път да заминем в чужбина отново. Но този път започваме да работим в различни складове за зеленчуци, плодове, за дрехи, аксесуари, обувки и така нататък. Но дойде COVID и ме съкратиха от работа и отново бях в самото начало. Но, слава на Бога, тук в Англия ми помогнаха по проект да успея да намеря работа, която и до ден днешен работя. Направиха ми едно хубаво резюме, CV, в което обясних, че искам да се занимавам с нещо социални мрежи, защото тогава тъкмо бях започнал да се занимавам и с това, което в момента виждате. И може би до някаква степен вие ми помогнахте непряко да си намеря тази работа, която в момента си работя като менеджер на социални мрежи и маркетинг за една нестопанска организация в Англия. Това е като цяло. Заминах за чужбина да работя и да живея заради финансови проблеми. Благодаря ви, че гледахте, за тези, които са останали до края. Ако искате да виждате такива видеа, в които разказвам за живота си, кажете, напишете в коментарите. Ще се радвам да ви разкажа малко повече за мен. Да, Снежа, да, ще правя Боби яхния. Ти какво ще правиш? Мамо! Чакай, че Георги нещо пак се е развикал. Кажи, Георги! Какво прави? Ами говори по телефона с Лелет и Снежа сега. Искам да ти покажа костюма ми за Хелоуин. Какво ще ми показваш, бе? Какъв костюм, бе, момченце? Ей, Снежа, чакай, че Георги ще ми показва някакъв Хелоуин-мелоуин костюм, бе. Айди, после ще се обадя. Айди. Айди, идвай да те видя. Окей, мамо, какво мислиш? Георги! Като какво си се маскирал, бе? Как, като какво бе, мамо? Като най-голямото чудовище. Като тебе. Моля! Като най-голямото чудовище ли? Сега ще видиш ти комбоп яде. Сега! Ила ми тук, Оле-ле. момченце! Мамо, прибрах се. Какво има за ядене? Браво, бе, Георги! Браво, бе! Прибираш се и първото нещо, което питаше, какво има за ядене. Вместо да питаш как съм, що съм. Не ме ли виждаш? Едва дишам. Аз Да, болна съм. не видях, че си болна, мамо. Как да видиш, то тебе носът ти не ти се появява тук в тая къща? Цял ден навънка. Приятелите ти по-важни от майка ти, а? Как ни тъй срам, бе, момченце, как ни тъй срам. Вместо да се пребереш и да питаш, мамо, дай да ти направя едно чайче. Искаш ли да ти направя чайче? Какво ще ми правиш след дъжд качулка? Аз ще си го направя сама. Така изпросено всеки може. Извинявай. Какво ми се извиняваш? Ще ми се извиняваш, хич не ми се извинявай. Вай. Аз тук ще каталясам, вие вас хич не ви интересува. Не. Сега ще звънна на Леля ти Снежа, тя да дойде да ми помага. То се е видяло, че трябва да искам от чуждите хора да ми помагат. Найди изчезвай. Добре. Яш, какво намериш в хладилника? Неблагодарници, същият като баща си. Абе, тате, днес мама е много тиха. Тиха ли? Май е в добро настроение. Това никак не е на добре. Как така не е на добре? Не си ли чувал за приказката? За тишие пред буря. Чувал съм я. Абе, Георги, ти изми ли чашти в мивката, бе? Олей! Забравих. Абе, защо пак има мръсни чаши в мивката? Казах ти. Прав беше. Да си миете след себе
Георги, ти какво правиш, бе? Ма ти вода от хладилника ли пиеш, бе, момченце? А? Ма ти имаш ли нещо в тази кратуна изобщо, бе? Имаш ли? Ами гърлото? На теб говоря. Утре, като ти заболи гърлото, какво ще кажеш? Мама, болен съм. Ще ходя да си вземам бележка от личния лекар. Няма как да стане. Как ни тъй срам, бе, момченце? Навънка виерица, фартуна, студ, ти ми пиеш студена вода от хладилника. Как може да си толкова безхаберен? Ха? Как може? Ей, значи същият като баща ти. Налива ти се със студена вода, после паща ти се за гърлото. Ох, болен съм, направи ми супичка. Няма как да стане. Да прибираш това шише веднагически. Че направо не ви вдигам вече от вас. Ама не мислите изобщо, ма хич. Ей, значи... Георги, ти какво правиш, бе? Ма ти вода от хладилника ли пиеш, бе, момченце? А? Ма ти имаш ли нещо в тази кратуна изобщо, бе? Имаш ли? Ами гърлото? На теб говоря. Утре, като ти заболи гърлото, какво ще кажеш? Мама, болен съм. Ще ходя да си вземам бележка от личния лекар. Няма как да стане. Как ни тъй срам, бе, момченце? Навънка виерица, фартуна, студ, ти ми пиеш студена вода от хладилника. Как може да си толкова безхаберен? Ха? Как може? Ей, значи същият като баща ти. Налива ти се със студена вода, после паща ти се за гърлото. Ох, болен съм, направи ми супичка. Няма как да стане. Да прибираш това шише веднагически. Че направо не ви вдигам вече от вас. Ама не мислите изобщо, ма хич. Ей, значи... Hello, class. Хайде пишете in the тетрадки. Listening with respiration. Oh my God! Кой влиза after me in the classroom? Georgie? Не се ли разбрахме с тебе нещо? No one enter classroom after Mrs. Николаева. Защото ще има very big последствия.